Здравейте, аз съм GamerBG. Днес спирам поредицата, започвам нова в новия ми канал GamerBG. Аз този клип ще го кача там. И ако може да се абонирате вече там. Ако знаете, Харто също си има канал. Казва се HarBG. Няма снимка още. Да, той тук ще го направи. И сега започвам на оселяне. Сега си пусна зомбитата. И пък не още. Казах, че Харто, ако сте чули Харто, ще има нов канал. Има го вече, де. Но той още не е качвал никакви клипове. И така хора, без да се клипа на база. И чай да се преместят чужо кнопче. И така хора, ето ме отново. Така хора, върнах се. Чуя се къде да се представя къщичката. Мисля някъде е тук. Заключим тази достава. Ето хора, както вижда, почти не стак да изхъбих за къщата. И се реща работа. Малко така ще го направя. И после сама да мисля как да е по-хубаво. Чакай, чакай. И така хора мен. Да. Даже изненадата. Ще да кажа, че има очакван гост. Да, как бе. Развали да. Развали изненадата. Наричаме храчка. Окей, храчко. Първо така ли става? Да, ама аз снимам тук. Снимам. Мисля, тя снимам. Значко. Марио, останаха ми снимки, а не. 5, 6. Значи 6 блока и тук са. Активирайте си положението, сега ще имам епизода. Къде? Какво правиш, бе? Правя с моята къща на моята поредица. Аз пък ще снимам мои проекти. 1, 2, 3, 4, 6. Чакайте. Така, хора, върнах се. Преместих се. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5. Моето оцеляване имаме си диаманти и къща. Браво.
Аз тук си имам къща също. Окей. Който тук... Good Diamond. Good Diamond. Ще ми сказа, Какво е сам тя я? Може да спреш на пауза и да го направиш. Опа, и тук. Даже прекалихме 200 клава. Читна, нямаш толкова храна. Не читнах. Читна. Читнах. Не читнах. Не читнах. Нали не читнах? Може да се каже. Не съм читнал, хора. Може да се каже, че си читнал. Не съм. Този сървър ми е много време. Що не съм ти го виждал. И се видях как го правиш. И беше на гейма. Чакай така. Не съм читнал, хора. Да се каже, че може. Не съм. Много грозно. Да, знам. Така за да знам. Знам, че е грозна къща. Някой да пише в неговите коментари. Колко дърво е такова. И пишете, че читва. Не читвам. Не мисля в неговия сървър е читнал, но аз не съм. Не съм читнал. Не, ясно съм. Може да се читвал. Мога да съм читвал като малък, но не и сега. Аз сега не читвам. Не може да се. Това ще ми е кончина май. Да. Аз ще завърша епизода. И сега завърши епизода. И какво да надявам се екипа да е казал. Ака така. Дайте лайк. Спра го на пауза. Не. Ще правя го нюжня още малко. Как стане? Още 3 минути. Не, мога да чакам тебе. Добре, разсърва и читам. Няма да читваш. Нали няма да читаш? Добре, брате. Ето няма да читам. Така ще се стане само с една паричка. Така се гледам и животните хора. Аз ще се гледам моите работи. Бедняшката работа. Няма да читваш. Сега съм отмена вратички. Ела да направиш такова за гъски. Аз за ушото да може да се трябва да снимам на много. Трябва да намеря си някъде другаде, къде да снимаш. Снимате ли? Да. Да. Нещо чакваш ли моя епизод тук? Не, да дописвам. Еми хора, това ще каме като им да ви захарса. Ако е така, ударът ми 50 минути. Аз бях геймер,